И къща хора! И днес ще играем GTA San Andreas! Чакай, инструкции. Се воюват с чакай, инструкции. Отиде с Смок до къщата на Емет. Окей. Вече знам заглавието. По-скоро ще е подобно май. Или ще е забравения клип. Да. Забравения клип ще го кръстя. Гледайте. Ти си нещо като чиче. Нали уж го има, ама го няма, нали? Чакайте. Това ли можеш, Смок? Аз гледа откъде мога. Видяхте ли? О! Това ли можеш, Смок? Аз мога от по-далеч с един патрон. То ще ми пречи. Поне е по-хубаво от Смоки. Смок в кавички. В кавички, да. Да, в кавички. Това ли можеш, Смоки? Вече знам заглавието. Появолите! Но помни, че истинската... Не, по-късно. Можете да посетите Емет. Окей, значи да го посетим, когато имаме нужда от пищак. Чухте ме. Пищаци. Много хубави пищаци. Искаш да си батка? И как ще си батка, ако нямаш тениската на батката? Миша, коечка, брат. Миша. Опитвам се да изимитирам джидж-биджи. Но не мога. Коя си Тима? Добре. Помислих, че какво... много бързо. Отидете до магазин Бинко и се преоблечете. Ама през хората ли я се преобличам? Ще влезам в този кръг. Ето как. Супер. Дади ни са 60 патрона. Аз съм отличен математик. Ако бях ужасен математик, щях да кажа: дават ни по един патрон. Не мисля да си сменям горнището. Зелени дънки, зелени... Я ги видим те зелени вънни. Харесва ми. Купуваме.
Честно казвам, бежовите ми харесват повече. Що дадох 5 секунда за... Не, бежо ми харесват. Но мисля скоро ги преобувам. Обувки. Сини маратонки. Окей, хора. Обувки, синджери, не часовници, не аксесуари. Я ги видим с аксесуари. Спешни очила, маска, пиратско буко, червена кърпа. Йове. Аз не съм от огнените, аз съм от гровсте. Искам нещо зелено. Зелена кърпа. Да, знаех си, пак изглежда. Черен пътник. Шапки. Охо, зелена кърпа назад. Я да видим. Харесва ми. Опа. Окей. Да видим. Супер! И хората мисля да е за епизода и чао-чао!